और आज का मौसम Ще опините. Сега предупредете камери, фотоапарати или просто наблюдавайте внимателно оранжевите топки на водата. Два от опините ще трябва да ги ударят. Нека да видим кои ще са те. Достанието от повърхността на водата до топките е 5 метра и половина. Усетиха вашата подкрепа, усетиха вашите аплодисменти, за което са ви благодарни и по този начин не ви връща честа. Виждате колко признателни са делфините за това, че сме една великолепна и сърдечна публика. Оценяват подкрепата ви за това, че подкрепата. А сега ще видите нещо изключително интересно. Как изглеждат делфините, когато се казват при нас. Делфините имат доста деликатна кожа, която за отрицателно време и всъщност безвъзвратно. Това е винаги фатално за тях, но по този начин те демонстрират доверието си към хората, които се грижат денонощно за тях. И така, нека да ви представя звездите на Варненския дельфинариум. От дясно на ляво първите аплодисменти са за Йоана. Млад, женски, изключително талантлив, изключително емоционален делфин е Йоана. Тя е родена тук при нас и е сестричка на новороденото бебе. До нея на сцената е Бимбо, нейното братче. Аплодисменти за него. А този делфин, който влиза и влиза постоянно, това е майката на бебето Тони, която влиза. Въпросата останаха най-дълго си на Делфин Попи, който е от самото основане на Делфинариума при нас. И Пепето, както вече казах, Кимбо може да посетите в кафе с кравицата, за да го видите. И е време вече нашите приятели да се връщат обратно в естествената си среда, като те ще ви изпратят така, както и ви посрещнаха. Ще ви помагат с опашки за довиждане, а ние нека още веднъж да благодарим на Йоана, Пимбо, Тони, Попи, Бебето, да благодарим на треньора. Ние благодарим на вас за това, че бяхте една много сърдечна, много любяща публика. Подкрепяхте ги през цялото